Инструментариум за призраци от Диана Нанева. Задавала съм си въпроса дали вярвам в призраци и не като да не са ме питали и други хора. Ако трябва да съм честна, като по-малка вярвах и изпадах в абсолютен ужас от придобитата представа, повлияна от филми на ужасите, приказки, легенди и слухове. Дори идеята за добрия от една отживяла поп-култура призрак ме ужасявала, а какво да говорим за вещицата отдавна издъхнала в съседната полупорутена къща на село. А този страх отдавна съм го преборила, но самата вяра в призраци и разбирането ми за това понятие доста се изменило и е придобило друга форма и значение. Едно остава присъствието и не до там пълното присъствие. Призраците винаги се свързват с някакъв вид присъствие. Остават следи, надписи, вещи, имат сянка, понижават температурата около тях, могат да издават звуци, могат да говорят, могат да се вселяват хората и животните. Ей ти, срещата ни е в 8 на Севастопол! Навяват спомени и никога нищо, което се случва сега. Вероятно трябва да споменат тези, които са сред нас. Животът всъщност на всеки от тях продължава. Разпознаваеми образи, еманация на фантомни болки. Тъй като асоциациите са много, колкото и събитията и хората, трудно може да се обхване всичко това и да му се предаде образ под формата на безскрупулно признание. В името на това да предотвратим каквото и да е осъждане, предразсъдъци и накърняване на чието и да е безценно его, просто ще сложа на този успорим силует червен чаршаф. И може би тогава, лишавайки се от конкретика, ще си проличи колко нещата се приличат независимо от хронологичната подредба, най-малкото защото, каквото и да е, откриваме, че ни преследва и често е нещо, за което ни е трудно да си признаем. И доста често, до катарзис или някаква реализация, което само по себе си е път, който извървяваме, бидейки преследвани от призраци, ще стигнем използвайки чудати на пръв поглед напълно неподходящи средства или инструменти. Не бих казал, че съм стигнала до края, но по собствения си път някъде съм се спряла за кратко и направила собствен инструментариум за призраци.